Здравейте на всички и добре дошли обратно в моя канал. Както виждате, отново нормалния фон, с който сте свикнали да ме виждате. Отново зад мен библиотеката, отново съм аз тук, а не с телефона да влогвам и да се опитвам да направя подобие на някакъв ридинг влог. Както сте видели, предните няколко видеа бяха точно това. Но днес, след като преди няколко часа прочетох тази книга, която виждате тук до мен, нямаше как, прибирайки се, да не снимам видеото. В днешното видео ще си поговорим за Забравена истина на К. Тъкър. Книгата за България се издава от издателска къща Ибис, а нейната цена е 14,90. Това, разбира се, не е оригиналната корица. Оригиналната ще видите в следващия кадър. Но на мен лично много повече ми харесва българската, тъй като имаме нашите двама главни герои, Джеси и Алекс. В Забравена истина К. Тъкър ни среща с Джеси, което е едно 24-годишно момче, което живее в Портланд, премести се от своя роден град. Работи там като механик на коли в един гараж със своя най-добър приятел, с който са и съквартиранти. Обаче един ден, прибирайки се от работа в дъждовния Портланд, както е свикнал и постоянно вали, той вижда една кола на пътя, но се чуди защо ли е спряла и дали пък да не спре и да помогне на човека, който е там. Да, той го прави, спира и се връща даже малко назад, за да може да помогне. Отива и вижда едно обикновено момиче, което седи зад волана, леко притеснена, която е спукала гумата и няма как да я поправи сама. Той, разбира се, сякаш някой го е изпратил, защото той е много добър в тези неща и веднага успява да измени гумата. Това, което тя прави в замяна на неговата услуга, е, че тя го целува и много дълго и двамата помнят тази целувка. Един ден ненадейно обаче те се срещат при едни съвсем други обстоятелства, като тогава не се сещат със сигурност, че това е човека от онази дъждовна нощ и двамата не го знаят. До един момент, в който това момиче не се появява отново с тази кола, на която той е сменил гумата в неговия сервис за поправка. Тук се оказва, че играем в една доста оплетена любовна авантюра. Намесени са доста лоши хора, дори руската мафия. Аз ще ви приложа няколко видеа, които направих по време на прочитане на книгата, за да не правя отново този ридинг влог, за да видите моите впечатления и това, което казвам за книгата. Искам да запиша малко за Джеси и Алекс или Джеси и Уотър. Това, което ми направи впечатление, е, че когато тя разбра, така веднага искаше да избяга и не искаше да приеме това, което се случва. И много ми напомни за историята на Хоуп, въпреки че историята на Хоуп е много по-безболезнена, отколкото тази на Алекс. Но сега в момента очаквам последните страници и много ми се иска да има филм по тази книга, защото си мисля, че ще е много добър. Но наистина К. Тъкър се превърна в една от любимите ми авторки. Доста добре написана книга. Аз и във видеята си казвам, тези, които ще посна, разбира се, към това видео, че много ми напомня на Колин Хувър самото писане. Имаме ретроспекция от преди и от сега в момента, като имаме също така и две гледни точки. Много ми хареса този трилър, който има книгата на К. Тъкър. Аз не очаквах, че ще се влюбя толкова много в тази книга. Както знаете, не знам дали съм споделяла, но в последно време чета само лоши и скучни книги. Умишлено не ви казвам повече за историята, но тук искам да спомена няколко от главните герои, за които така, аз го казвам и във видеята, които ще посна, които ми направиха голямо впечатление и които вързаха историята по страхотен начин. Това е Джини, жената, която живее в съседство на Джеси. Нейната история е много впечатляваща и до някъде това, което се е случило, е доста болезнено, но пък е много странно, тъй като тя накрая разкрива какво и се е случило. И аз така доста си казах какъв е този човек по дяволите, за да направи това нещо и след това да направи другото нещо, но не искам да казвам, за да няма спойлери. Също така много ми хареса образа на Джеси.
Наистина този мъж знае какво иска и знае как да го постигне, въпреки че после се обвинява за това, което е направил и за решенията, които е взел, за да бъде с Алекс или с Уотър. Но това няма как да избягаш от това. Аз съм снимала също така един цитат, в който той сам си го мисли и казва, че това е трябвало да се случи по начина, по който се е случил. Това е като водата, ти не можеш да я спреш, тя намира своя път. И истината също е като водата. Тя винаги избива отгоре, винаги продължава по пътя си, по който трябва да мине. Никога не може да избягаш от това нещо. Така че книгата много силно ме спечели и със сигурност ще е от книгите, които ще препоръча. От друга страна, образа на Алекс до някъде в началото ме дразнеше, че прави някои от нещата, които правеше, но до някъде я разбирам, тъй като се очакват от нея някакви неща и впускайки се в тази авантюра, тя се обвинява за това, което е направила. Разбира се, се стичат нещата по ужасен начин за нея. Доста със сигурност е било тежко. Ами това е за днес от днешното видео. Надявам се то да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате по-долу за канала ми. Също така отдолу ще откриете моя Instagram профил и моя профил в Goodreads. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим съвсем скоро в нов ревю и в ново видео. Чао и до скоро! Включвам се за малко апдейти, но честно казано ми се плаче, щастлива съм и едновременно съм ядосана. Не знам, тази книга направо ми взе ума. Прочетох я адски бързо. Ако сте забелязали, се включвах съвсем рядко. Това, което мога да кажа, че Кат Тъкър се превърна в една от любимите ми авторки. Със сигурност ще прочета и другите книги, защото тази направо разби всички книги, които четях до сега, защото в последно време четях само скучни книги и изобщо не ми се четеше. Но тази книга ме съсипа буквално. Вчера съм стояла до 1 часа да я чета, днес пътувах, но постоянно я изкарвах и я четях, така че доста бързо я приключих, но историята е много оригинална. Много ми хареса образа на Джеси и това как не се примирява с проблемите и с това, което се случва. Историята е много оригинална. Много ми хареса историята на Джини, която е въплетена, има нещо общо и с Алекс. Алекс като цяло със своето така в началото плахост, но после успява да преодолее всичко и най-вече за това, че Виктор се е получил заслуженото, за това най-много се радвам. Но какво да ви кажа, наистина ме остави безмълвна. Просто нямам думи да опиша самата история. Много ми хареса. Това със сигурност се превръща в една от любимите ми книги за 2020 година.